Аз много пъти съм говорил, че това не е сън. Това е по-скоро, бих казал, усещане за присъствие. Това е едно много странно усещане, когато имаш чувство, че не си сам. Имаш чувство, че изобщо не спиш. Имаш чувство, че разговаряш. И то разговаряш отчасти с самия себе си, с своето така подсъзнание, и от друга страна разговаряш с духа, който присъства до тебе. На преподобна Стойна, в дена, когато трябваше да има помен, сутринта с един рейс, с много жители от град Петрич, тръгнахме, за да идем на помен. Като тръгнахме, по пътя имаше малко препятствие. Шофьорът избегна препятствието и отидахме през друг път, минахме. И като вече се оправи всичко това, по пътя една жена идва срещу рейса и тогава вече много далечен като фигура. След това пред рейса ми се даде да видя изцяло Света Стойна преподобна, както си и сега на иконата. Това са едни действителни докосвания до божественото, до това, което не е в нас, до нереалното, което ние не можем да си го обясниме. И в този смисъл, когато аз съм имал един такъв подсъзнателен диалог с преподобността, един диалог, който не е зависел от мен. Дори бих казал, не съм го искал. Тя ме е напътствала, направлява, казала ми какво да правя. 1962 година бех много болна от невралгия. Половината срана бех като парализирана. Обаче тя идва на сън и ми казва: обличай се и си караме с нас. И Светапетка с нея. И караха, веки не откарат на Рожденския манастир. На сън. Откараха ни на Рожденския манастир и там на тази равнина, зелена ливада и пълно с войници, войска. И войници са били светци, взимали ми болестта и до тогава страдах. После все едно не ми димнаха болестта. После ми заръча 3 думи да я кажеш, вика, на цялото поколение. И целият сън още го помна, а тия 3 думи не можех да я запомня. И остана все едно в тежест, нали? Даром не можех да я запомня да кажа на поколението, що не е. А после иначе от тогава до сега най-редовно, значи, на сън се е едно. И що каже на сън, винаги се сбъдва. Сънувам, Стойна преподобна плаче. Плаче и казва: слушай, искам помени панахида, та служба и панахида да дойдете в Златолист, в моята Сушица. И тогава, без да е помен, без да е годишнина, и се тори обява тук и веднага се стекоха хора, събраха се 2 рейса, колко беха, да не да излъжа. Отидохме там, а тя защо е било? Защото и се откраднали икони от тия малките отгоре, 12-те апостоли. През една, 7 или 9 ли икони, да не ве излъжа, има откраднати икони. После направиха такова служба вътре и панахида на гроба отидохме. Имаше с нас един владика, се казваше Амфросий. И разправяме за чудото, че така и така идваме по нейно такова поръчение, значи, в Златолист, обаче той казва: и аз видях, и аз, вика, усетих нещо. Той така каза, той е владика. Той разбрал нещо вътре в ултар. А когато човек вярва, когато е убеден
Тогава на него му ще да отвори тази врата, бих казал духовна врата, която води и неговото аз към едни нови светове, към онова добро, към което и самия Господ ни учи. Това, което за мен е преподобна Стояна, е това, че тя ме е научила да бъда по-добър от вчера и утре да бъда по-добър от днес. И така, от броеницата на живота се изнизват годините като черни и бели зърна. 65 от нейната смърт, 115 от рождението й. Пренесоха старците по моста на времето паметта за делата и чудесата й. Не живот. Житие, преродено в народната памет за доброто и за силата на доброто. От тогава до днес и от нея до нас. Радваше се на мир и милост да има помежду хората. Помежду хората мир и милост да има. Къде има слуга, там е и Бога. И хората познали в нейното дело светицата. И все пак, тя е била като нас. Родена, живяла, погребана. И не като нас. Необяснима в силата на своята лечителска и пророческа дарба. Неразбрана в самотния си отшелнически живот. И спомена за краткия й престой тук, на земята, остава като едно живо Евангелие да свети по неясната пътека, която свързва човека с непознатия, другия, отвъдния свят. Защото земята е дадена на човеците за изпитание. И на всеки е дадено време точно толкова, колкото дните в броеницата на живота му, за да изстрада своето откровение. Та като остави земната си кожа, да продължи нагоре, към светлината вселенска.